Така обърни се на тия майката. Но това е големо, да знаеш. Не е малко. Закачил се е това. От тия неща. Водорасло е това и се е качил на влакното отгоре. Дръж горе, че има миди долу, не знаеш. Айде, не натам, бе. Там няма къде да се слезе. Не. Шеваро ще бъде. Дръж. Шеваро ще бъде. Дръж. Навивай. Влезе от дървото си. Да ходим да го изплашим нещо да го е. Не. Не. Чекай, шеваро. Точно плаши, няма нужда да го плаши. Да не влезе от дървото отдолу. Ей, Той сам тръгна. Ами на душите. Ако шеваро отиваш, няма ти да... ето пошла. Тук трудно да ви изпадиш. Кога? Шарко? Шарана. Какъв е Не е красив, шаран. мами на душа. Шарана. Как да не? Айде, ела видиме те само. Аз ще го погаля. Малкото това. По-малки. Аз ще го погаля. Много е красив. То лесука да ги... Не мога да фанем, но... Бъзи, Ема виж мами на толкова по-бързо се душица. предаде нещо. Оня лесу, знаеш какво ще Чекай го прави? Дърпа го 2 часа. Приятелю, откачи първо това. Ще Да можеш? помогне на човека. От друга страна. Това сета. Да. По-лесна. Айде. Чекай се, откачи е това. Така. Билче. Извинявай. Навивай го направо и диги. Не, то си има такова. За какво? Да мога го дигнеш, защото иначе му е много висок кепа. Мами на душица. Той да го навие, да. Да. Айде, Илана. О, Ама аз нашия много да- беше по-голем. Аз искам много да го погаля. Направо снимка да ти направи. Какво? И ние се снимахме с О, Славето. бъзи, мами на душица. Бъзи голям. Леле, бъзи.